Пролетта дойде! Поканете я да влезе на чисто. Да съчетаем полезното с полезното. За голямото пролетно чистене ви трябва само един почистващ агент. Перално стопанство агента. Пране, сушене, гладане, химическо чистене и ароматизиране. Пълна дезинфекция на домашния текстил и дрехите ви, без да излизате от дома. Агента ще вземе от вратата тежките килими и завеси, спалното бельо и одеялата и ще ви ги върне като нови. Агента. Гарантирано качество на услугата. Маските отново стават задължителни на закрито. Това съобщиха на извънреден брифинг министърът на здравеопазването Кирил Ананиев и членовете на Националния оперативен щаб след среща с премиера Бойко Борисов. Заради ръста на заразените с коронавирус у нас през последната седмица държавата въвежда нови по-строги мерки за борба с COVID-19. До тук ние говорихме за 3 Д-та. Дезинфекция, дистанция, дисциплина. Сега към тях искаме да добавим едно К. Контрол. Защото се оказа, че не можем да разчитаме на съвестта на хората. Маски ще се носят във всички закрити пространства, без оглед на това дали е нощен клуб, театър, магазин или обществен транспорт. Мероприятията на закрито ще бъдат организирани при заемане на максимум 50% от капацитета на съответната зала. За нощните заведения, както казах преди маничко, критерия е 50% от капацитета на съответното нощно заведение, бар или дискотеки или каквото и да е друго, като много разчитаме на личното самосъзнание и все пак спазването на дистанция между хората. Стриктно ще се следи за спазване на разпоредбите, независимо дали се отнася за футболен матч или партийна сбирка. За неспазване на мерките ще бъдат наложени глоби с максимална стойност от 3000 лева на ГЕРБ, БСП и на Националния стадион. Ако трябва да го формулираме по-ясно, всяко събиране на много хора на едно място, без спазване на 1,5 метра и без носене на маски, крие голям риск точка. Вирусът е в нашия нос, в нашото гърло и ние го предаваме на следващия, кога сме близо до него и говорим срещу него. Всички водоеми в Добричко са в добро състояние, съобщават от областната управа след оглед от експерти на място днес. Язовирите имат свободни обеми и не създават опасност за територията и населението. Технически проблем има единствено на язовир Залдапа, който се стопанисва от напоителни системи. Водоемът е поставен под денонощно наблюдение. Изтичащите води след скъсването на стената му се вливат в язовира Брит, който до сега беше сух. Специалистите са категорични, че той има капацитет да поеме количеството вода и оттокът не може да причини щети на населението в района. Водата в най-големия добрички язовир Одринци към момента заема едва 1/3 от обема му. Нови проби от питейната вода в Добрич взеха днес от регионалната здравна инспекция заради множество сигнали за видимо замърсяване. Още в началото на миналата седмица инспекторите връчиха предписание на ВИК за предприемане на всички необходими мерки и превеждане качеството на водата съгласно изискванията, защото бяха констатирани отклонения в микробиологичните показатели и замътняване. Предписанието обаче нито е обжалвано, нито е спазено и следва глоба на водния оператор, съобщи директорът на РЗИ, доктор Светла Ангелова. От ВИК съобщиха, че имат поражения по съоръженията в помпените станции от пороите, но всички изгорели елементи са подменени. Заради замътняване на водата са спрени сондажи на помпените станции Приморци, Алмалиите, Одринци и Долина. По думите на изпълнителния директор Тодор Гикински, отклонение от показателите има само в Крушарско, а проблемът в Добрич е отстранен. Взети са мерки по предписанията на РЗИ, заяви Гикински. Лабораторните анализи от последните проби на водата ще бъдат готови в четвъртък. До тогава от РЗИ съветват за питейно-битови нужди да се използва бутилирана вода от търговската мрежа или съхранена по-рано за резерв, но след преваряване. Оперетата Баядерка, която трябваше да се играе на 24 юни от 20 часа и 30 минути на открита сцена Двореца, е отменена поради осложнената епидемична обстановка, съобщават от Културния център в Балчик. Зрителите, които искат да се срещнат с артистите от музикално-драматичен театър Константин Кисимов Велико Търново, могат да го направят в края на август. От Двореца им предоставят още 2 възможности. Продадените билети могат да бъдат заменени с вход за операта Хубавата Елена на Държавна опера Варна, която е планирана за 11 юли събота
или да бъдат върнати на каса воденица. За 20 години изградихме в Добрич най-бързата и най-устойчива оптична гигабитова мрежа по последни световни стандарти. Независимо дали ще гледате истинска HD телевизия или ще ползвате интернет за социалните мрежи, онлайн банкиране, видеоразговори или игри в мрежата, ще слушате музика или ще учите дистанционно в най-добрите български или световни училища и университети, Добрич Телеком провайдер ви дава възможност да се насладите на уникално качество и многократно по-висока скорост на услугата. Применете на оптична връзка в офиса си. С нашия интернет вашата фирма ще има още по-голям успех, възможности и продуктивност. Бъдете надежно свързани с вашите партньори и с държавните институции. А от дома ви чакат стотици телевизионни канали с превъзходно качество на картината, независимо дали навън има буря или метър сняг. 20 години въвеждаме високи технологии във ваша полза. Изберете Добрич Телеком провайдер и целият свят ще бъде в ръцете ви. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.